Аз съм Мария Коса, занимавам се с африкански танци и разпространение на африканска култура в София, но и в различни градове в България. А, тук съм, за да ви споделя моите впечатления от една книга, която идва в живота ми в много точен момент. От корените до небето на Екатерина Василева. Ето това е книгата. Свързвам се с нея на няколко нива. Първо, че преди пандемиите имах едно турне, което бях решила да правя в различни градове в България и идеята на това турне беше да преподавам африкански танци и да се срещна с хора в различни градчета, които да запозная с моето творчество, това, което правя. И името на турнето беше Корени и криле. И някак аз много свързвам от корените до небето с корени и криле. Тази книга е пътепис, което много интересно преминава като че ли в едно без време и реално без границите на тази реалност, преминава от минало към настояще, към бъдеще, после пак се връща към минало, после пак сме в настоящето, после пак сме някъде във времето. И това е много интересно да се наблюдава, защото върви една история и в следващия момент започва следваща история, която изненадващо те връща в съвсем друг момент в времевата линия. И това е едно подсещане, че нейната книга е едно подсещане, че времето не е една права линия. А времето въобще е гъвкаво и не такова, каквото си го представяме. Много често, особено в днешно време, много е модерно да правим йога, много е модерно да правим постове, много е модерно да търсим истината, да търсим просветлението и понякога забравяме, че всъщност просветлението не е само да стоиш в красиви дрехи, в красива поза, в красива зала. Духовното търсене не се свързва само с красотата. Реално красотата и грозното в нашите представи човешки са понякога една и съща страна на различни страни на най-съща монета. И всъщност не трябва да пропускаме, че радостта върви с болката, с тъгата и да ги изключваме от живота си. Тази книга на мен ме резонира по още един начин, че много, според мен, тя е като едно леко напътствие дори. Освен, че пътепис за реалните случки, които Екатерина има, но е и напътствие за мен или за вас, като читатели, като рецепта. Как в бита си, как в ежедневието си, ние можем да съчетаваме и тези по-възвишени и духовни търсения, които всеки един от нас има. Дори желанието да се чувстваш по-добре и да живееш в радост, това вече е по-възвишено търсене. Парче с молив и хартия. Да, всъщност в тази глава се разказва за това как Мана е последвал мечтите си, е построил мястото, в което точно в този момент от разказа са Екатерина и нейния спътник Майкъл. Екатерина споделя: и ние бихме искали да си построим собствен дом някъде близо до природата, където да живеем семпо и да се наслаждаваме на повече спокойствие и истинска храна. И Мана отговаря: парче хартия и молив. Само това ви е нужно, отвръща Мана. Зарел прозрачно сини очи към разтапящия се в езерните води залез. Така създадох цялото това място. Просто взех парче хартия и молив и нарисувах мечтата си. Нарисувайте мечтите си. После просто направете първата стъпка. Това е всичко. Мана замълчава за момент, оставя думите му да се запечатат в съзнанието ми. Направете го, защото всичко, което остава и има истинско значение в живота, е опитът, преживяването. Златистият отблясък на пясъчните дюни по изгрев слънце в Афганистан през 70-те. Това е. Толкова е просто. И сега, мисля, че това ще е последното, което ще ви прочета. Казва се решението и идва от глава 32 Парене под лъжичката. Всъщност е много интересно, преди да го прочета, че те са няколко глави и всяка една от тях си има различно име. Например, прочитам ви няколко от имената. Претоварване на системата. Сега отварям на случайен принцип. Гладни духове. На границата отново. Със звън на детски смях.
А преди това, лекарът ви очаква в краварника. Това ми е една от любимите глави. Когато се описва всъщност по какъв начин Екатерина отива на лекар в краварника и цялата поредица от действия, които се случват, за да може да се приложи лечението. И след това, какво всъщност е лечението, много е интересно. Няма да ви разказвам в подробности, за да може да я прочетете и да се изненадате. Аз бях много изненадана от този лек. Парене под лъжичката и си има отдолу като много такъв вдъхновяващ текст към всяка глава и тук се казва йога започва сега, което е Пантаджали йога сутра. И конкретно текста, който искам да ви прочета, решението. Така, Миша. Смятам, че знам къде да отидем. Аз. И ти ли си мислиш това, което и аз? Той. Може би. Усещам как ръката ми, в която държа телефона, леко се изпотява. Усещам пареща топлина под лъжичката. Аз. Индия. Той. Да. Какво? Индия? Че какво ще правите в тази мизерия, мръсотия, хаос? Все едно няма къде другаде да отидете. Все едно няма земеделие в Европа. Сигурни ли сте? Питат ни загрижени приятели и роднини, споглеждайки се притеснено. Ако до сега ние се притеснявахме, че може би се побъркваме, то сега близките ни определено имат сериозни опасения относно психичното ни равновесие. Животът изглеждаше нормално, в кавички, докато имахме престижна, в кавички, работа, нищо, че не можехме да спим или пък получавахме нервни кризи в офисните тоалетни. Нормално, в кавички, е да си като всички, бурмичка в големия обществен организъм, а не да решиш да следваш мечтите си. Бррр, ужас. Каква несигурност, неопределеност, абсолютна безизвестност. Изведнъж ежедневието се преобразява в безкрайна възможност, в празно, бяло парче хартия, което да бъде изписано, изпълнено с опит, приключения, незабравими истории и топли приятелства. Страница след страница. Пишем книгата на собствения си живот. Трябваше да отида до другия край на света, за да разбера, че истинският дом е в сърцето. Да, приключенства в далечни земи, но преоткрих корените си. Преминах през плашещи болести на ума и тялото, за да осъзная, че тук и сега книгата за човешката доброта е вече написана. Тук и сега. Това пътешествие, според мен, е пътешествие не само на Екатерина от България до Индия и Непал. Това пътешествие може да бъде пътешествие за всеки един от нас като читател. Аз съм пристрастна, защото тази книга дойде в живота ми точно в момент, в който много исках да получа напомняне за неща, които съм забравила. И всъщност тя дойде така като гъдел. Хей! Спомняш ли си? Ако искате и вие да усетите този гъдел, може да си вземете книгата От корените до небето и да разберете всъщност за какво говоря. Много си заслужавам. Благодаря!